Пуста хора, съм киберкилър Epidemic. Сега гледаме Майнкрафт. Миналия епизод. Понеже миналия епизод ставаше робот. И нещо такова подобно. Сега ще правиме генератор. За целта ще ми трябва Майнкрафт, Block of Diamond, купчето и другите ми. Ще ми трябва Flat World, малко пространство и един играч. Ще отида тук. Сега, първото е да направя, ще ми трябва и Bulk Farm. Правя с малка количка. Да разчем толкова. Да. Значи, тук и тук ще имам. Да, и тук ще ми трябва също диспенсъра. Тук ще сложи, не тук. Тук ще сложи диспенсъра. Тук е Block of Diamond. И все. И тук има такова. И сега на всяка оръжие. И така.
не се вижда. Така може да стане всичко. Всичко, което си поискате. Слагате диспенсър. Тук слагате, ако искате да е Iron, слагате в диспенсъра Iron. Тук слагате на тези тук Iron. Ете отдолу, деца. Деца са Diamond. Слагате ги да бъдат Iron. Слагате по този начин. Ей тук. Ей тук и тук. Такива релси. С златно по тях. После слагате търповете. И го направихте. Само трябва да заградите. Едни обикновени релси също ще ви трябват. Няма да вземете. По-скоро ще е задължително да вземете. Правите е така, колкото ви е кулата, ама да не е много голяма кулата. Но това става за 7 минути. И генераторът ви е готов, като го запълните напълно. Ще оставите само една дупка, за да излезнете. Малка. 4 блокчета. Ето така. Будете. И ето. Готов генератор за диаманти. Ето, само можете да се наслаждавате, взимате диаманти. Ако искате, даже може да запретите, да не могат да излизат. Генератор ви е готов. Чакайте се да пълни диаманти. Това може да го... Ако си правите собствен Egg, можете да го ползвате. Сега чакате диаманти, колко си искате. Аз съм кликнал нарочно. Както казах, това става с всичко. С Iron, с Diamond, с Gold, с Coal. И той свърши. И ще имате един стък. Да, хора, това мисля да е за този клип. Надявам се да ви харесал, да ви помогнал. Надявам се да е така. Ако е така, харесате го, оставете по един коментар и се абонирайте за моят канал, ако вече не сте. Бурчаксмен, ще си видим в следващия клип. Чао!